Сега дистанционно включваме синоптикът от НИМХ Анастасия Стойчева, а в студиото е Георги Златев, който беше директор поддръжка на пътищата в Агенцията за пътна инфраструктура. Здравейте! Здравейте! Госпожо Стойчева, здравейте и вие! Здравейте! Чуваме се, виждаме се, надявам се, достатъчно добре. Да ви попитам така, този сняг, който видяхме в уикенда, нещо през уикенда, нещо необичайно ли беше? Тази дума необичайно не знае как всеки я разбира по различен начин. Като цяло обстановката, която премина, си беше типично зимна. Необичайно, доколкото преди това беше доста топло и изведнъж дойде зимата. Да, да като попитам, цяло беше така, добре видимо. Бедствие ли беше? Снежно бедствие ли беше това? Ако се върнем назад в архивите, има доста случаи, в които имаме такива снеговалежи. Но това, което беше по-различно, е доста силния вятър заради големия градиент. Между в отделните точки в страната имаше състояние много метеорологични елементи, които изискват от климатичните норми. Но все пак да кажем, че такива обстановки в годините е имало. Те са по-характерни за месеците в януара. Може ли да го сравним с нещо друго? Понеже може би разбирате на къде бия. Всеки път, когато завали сняг, когато завали дъжд и стане нещо такова, на което станахме свидетели през вчерашния ден, започват онези, които управляват, да казват, че никога не се е случвало нищо подобно до момента, а онези, които са в опозиция и преди са управлявали, да твърдят, че не са взети достатъчно сериозни мерки. Да ви питам, това, което се изваля събота и неделя, с какво може да бъде сравнено? Подобен сняг кога е имало? С други зимни обстановки в нашата страна и не в нашата страна. Но сега всички трябва да погледнем честно на ситуацията и да кажем, че когато се тръгне с летни гуми в очевидно зимна обстановка, това създава проблеми. И в часовете, в които вали интензивно, няма как този сняг да изчезне така от само себе си. Тоест, това е нашата отговорност като граждани на тая държава и ангажимента, който имаме един към друг. Властта обаче справи ли се според вас, след като вие кога предупредихте, че ще има истинска зима през уикенда? Още в седмичната прогноза, когато се появи 6-7 дни по-рано се появи тази обстановка, ние вече започнахме да я описваме в седмичната прогноза. Предупреждението мисля, че беше достатъчно рано. Въпреки това, средностатистическият българин не винаги вярва на това, което идва от прогнозата. Не разбирам защо, тъй като и дори в съботния ден имаше хора, които казаха, че нищо не се е случило, може ли спокойно да се разхождат навсякъде. А пък наистина ние бяхме предупредили от достатъчно време по-рано. 2 дни по-рано, в четвъртък още изпратихме почти навсякъде информация, за да могат да реагират всички. Да, от това, което казвате, старата приказка, че крушката си има опашка. Значи, гражданите не са обърнали внимание, властта обаче взели мерки. Това не можете да ме питате мен. Аз съм синоптик. Вие сте гражданин на тази държава. Когато предупреждавате за нещо, би трябвало да имате някакви очаквания. Какво да се случи? Внимавайте, ще вали. Еди колко си ще бъде снежната покривка. Вземете някакви мерки. Аз тази сутрин, като идвах на работа, общо взето София беше добре изчистена, поне основните пътни артерии. Вътре в кварталите, не. Това беше изцяло отъпкано от автомобилите. От автомобилите и от обувките на хората. Добре, останете на линия. Господин Златев, здравейте отново. Здравейте. Чухте разговора, който да имахме до момента. Вие сте били дълго време в Агенцията за пътна инфраструктура, поддръжка на пътищата, особено през зимни условия. Такъв сняг валял ли е като този през уикенда? Да, имало е такива ситуации. Може би беше зимата на 14-та или 15-та година, когато на 10 октомври, няма да забравя тази дата, имаше много интензивен снеговалеж и както в сегашната ситуация листната маса на дърветата не беше опадала. Тогава прохода шипка беше
затворен не толкова заради снега, колкото заради падналите дървета. И сега ще кажете, че по-добре сте се справили обаче тогава. Сега. Ами не, няма как да се справим по-добре или по-зле, тъй като в крайна сметка хората, които вършат тази дейност, са едни и същи. Няма значение кои са управляващите. Има значение каква е организацията за почистването. И тъй като казахте за очакванията на хората. Напоследък много малко хора четат и повече хора, нали, искат да получат информацията на готово, по по-лесния начин. Единият вариант е да отворят интернет, да разгледат как е в другите държави, защото винаги казват, че на Запад хората са по-добри или по-добре организирани. Затова си направих труда и направих една малка справка, ако ми разрешите в рамките на 2 минути да направим едно бързо сравнение. В България има така наречените степени и нива на зимно поддържане. Степените на зимно поддържане се определят от важността на пътя. Дали е автомагистрала, дали е единствен път за областта, дали води до атомната централа, например. Тогава е първа степен. Когато имате връзка между населени места, които не са чак толкова единични, т.е. не е единствения път, както е Смолян-Асеновград, то тогава имаме втора степен. Приоритизирането не е магистралите са най-важни междуградските пътища, в зависимост от това каква е. Напротив. Какво е значението им или... Именно. Да. И това, но обикновено магистралите се изграждат, да, свързвайки важни комуникационни връзки. И трета степен, това са, както ги казваме, третокласните пътища. Нивата на зимно поддържане са разписани в една таблица, тъй като, нали, сме така немски възпитаници. Не се, виждаш, сте си добре. Можете и в тази таблица ще кажа... Да синтезирате. Да, че по време на снеговалеж, при снегопочистване, допустимата дебелина на снежната покривка за автомагистралите е 3 см. Тоест при снеговалеж може да има до 3 см сняг върху пътя. За втори и трети клас е 5-7 см, а за третокласните пътища е 7 см. И сега какво беше? Подобно. Тоест ние сме спазили този стандарт, който е... Само да довърша и ще ви кажа. Да. Той е заимстван. Нашите инструкции са 90% преписани от немските стандарти и 10% са добавени, разбира се, въздействието на руската литература. Максималният срок за провеждане на мероприятия за борба с зимната хлъзгавост за магистралите е 2 часа, т.е. магистралите трябва да бъдат почистени след спиране на снеговалежа. Трябва да бъде постигнато да няма сняг и да бъдат на черно. 2 часа, за втора степен са 3 часа и за последните са до 8 часа. Обаче, ако той снеговалеж не спре примерно 48 тогава часа, какво се поддържат да се изискванията от 3 до 10 см сняг върху пътя. А когато спре снеговалежа, до 2 часа да трябва да бъде премахнат. Да, разбира се. Да. Разбира се. И ето как изглежда, например, за област Смолян една такава... тук е една карта, на която са показани основните пътища. Смолян, Асеновград е първа степен ниво В. Пътищата за Доспат, където обикновено няма проблеми. Доколкото разбрах и при тази ситуация, там са били поддържани пътищата според изискванията. Така че това така изглежда в България. Как изглежда според вас в Финландия? Дали имат опит с зимното поддържане? Трябва да имат. И аз така мисля. Затова вчера си направих труда и отворих тяхната информация. Ето, това е тяхната пък таблица, защото там хората са по западния образец. За тях визуализацията е по-важното. И тук е направено анализ, съотношението между среднодневната интензивност на лекото движение към товарното движение. Там икономическия подход или икономическия критерий е водещ. И те казват, за автомагистралите по същия начин, където е интензивно движението, където са най-много камионите, които движат икономиката, която плаща за зимното поддържане, трябва да бъде поддържано супер. И как изглежда тяхното супер? Хората са си направили труда, за да имат информация потребителите и очаквания. И то наистина изглежда ето супер. Ето така да трябва да изглежда. Абсолютно съм съгласен. Не изглеждаше така. Това е и пак зачитаме. Пътя трябва да бъде поддържан без снежна покривка, като частотата на преминаване на снегорините да е такава, че да предотвратява зарядявания. До тук всичко е супер. Имаме голямо съвпадение, въпреки че, нали, при снеговалеж те казват, че може да има сняг. Продължете мисълта, за да... Продължаваме и стигаме до... и най-важното, което е. В такова състояние трябва да бъдат поддържани пътищата 1500 км, което е 2% от пътната мрежа, по които обаче се движат 31% от трафика и 28% от товарния трафик. Станаха много цифрите. Съгласен съм. Го могат.
Това ми казвате. Не, и те имат също нива на поддържане, които са, ето, примерно такива. И това е... Това е когато вали много. Средностатистически... Не, това е за пътя, който е с тази степен на, и ниво на поддържане. Аха, ясно. И добре. В крайна сметка, след всички тези критерии, те казват, during snowstorms, тези изисквания не важат. Тоест, когато имате снежни бури, когато имате над 20 метра в секунда вятър, когато имате снеговалеж, който в рамките на 2 часа прави 10 см, тогава всичко това няма, важи, няма да бъдат което беше ситуацията в България. Задръжте си още малко мисълта, за да отидем за кратко в Враца, където е Румяна Попова. Тя трябва да е с тази крайна ситуация. Сега отиваме към Анастасия Стойчева, за да я попитам какво ще е времето следващите дни. Изключително важен въпрос. В следващите дни не се очаква да издаваме червени кодове, както беше при тази установка, която подмина. Това, между другото, се случва и много рядко, защото много рядко се съчетават такъв тип атмосферни условия. Следващите дни ще се затопля, но сутрешните температури ще са отрицателни все още през повечето дни от седмицата. Затова заледяванията ще са онова опасно явление, което ще ни съпътства и през следващите дни. Утре по нов процес ще има валежи с затоплянето. Много бързо ще се затопли във височина. По тази причина очакваме да завали дъжд само във високите части на планините и в крайните югозападни райони, където все още ще има отрицателни температури. Най-вероятно ще валежът ще е от сняг. Това предстои да уточним. Но като цяло валежът от дъжд пък може да доведе, главно в северо-западната част от страната и централна северна България, до поледици. Като си има предвид, че в предбалкана има и доста сняг, в северо-источна България също, този дъжд отгоре върху снега наистина ще е доста неприятно явление и ще води до нови проблеми. Така че пак ще опрем до... Това всеки съвестно да чува прогнозата за времето и да реагира адекватно. Добре, госпожо Стойчева, благодаря ви. Връщаме се към господин Златев. Ето най-логичното, след като е навалял сняг и после има дъжд и са минусови температурите, предстои какво? Поледици. Лед. Е, сега как трябва да се действа, като го знаем това очевидно нещо? След като преминахме през стандартните техническите изисквания, трябва да се върнем към българската действителност. Това, което се случва в момента с пътното поддържане, е едно, как да кажа, една битка с вятърни мелници. Тъй като така хаотичната политика от страна на държавата по отношение на целия сектор доведе до това много фирми да се наложи да продават част от техниката, да освобождават служители, в резултат на което поддържащата техника, която е за зимното почистване, е в силно ограничен обем. А недостатъчна ли? Ами, тя е... Техниката може да я има. Въпросът е, че вие като имате един шофьор за конкретния камион, не може да очаквате от него да работи 3 дена без да спира. Което означава, че няма как да не се достигне до ситуацията, в която трябва просто да се избере кой от пътищата да бъде поддържан проходим и кои от пътищата да бъдат затворени. За съжаление... Само да се ориентирам какво точно ми казвате. В следващите дни ще има проблем с поддържането зимното на пътищата, защото има малко хора, които... Не, намалява бройката на хората, които работят и защото техниката е по-малко, отколкото е била преди. Не искам да кажа точно това. Това ли казахте? Но искам да кажа, че просто политиката на държавата трябва да бъде последователна. Знаете, в момента няма действащи договори от така наречените стандартни 3 или 4 годишни договори за зимно поддържане. Кажете ми, коя фирма ще инвестира в машини, в материали, дългосрочно, ако не знае какво ще се случва напред. И в същото време имаме пък зони, в които има избрани изпълнители, но пък договорите не се подписват по някакви причини. Министър Цеков каза, че въпреки целите всички справни спорове с фирмите за пътна поддръжка, все пак те работят и ще бъде осигурена зимната поддръжка на пътищата. Може така, би по-скоро би трябвало да кажа, че въпреки тази несигурност, фирмите отговорно изпълняват своите задължения. Но това са, нали, вече отиваме към политическите теми. Но казахте, не използват част от техниката и са уволнили част от служителите. Да, налага се, тъй като няма сигурност. Колко да е отговорно това, като договорите им не са прекратени? Не, няма договори. В момента, пак казвам, договорите, които са 4 годишни, дългосрочните договори,
те не съществуват. В момента се поддържат пътищата въз основа на споразумения и фирмите отговорно изпълняват според своите възможности възложените им задачи. Тоест, те могат да откажат да подпишат такова споразумение и да могат. Няма никакви претенции спрямо тях? Могат. Интересно е това, което ми казвате. Да отидем да видим какво се случва на Прохода Шипка. Георги Манев от Прохода Шипка, благодаря ти. Видяхме, че правят си хората купон на снега, забавляват се с хубавото време, така както го виждате. И очевидно това. Но уточняващия въпрос го чухте. Ето, тази фирма е подписала, работи си по договор с държавата. Колко често се случва обратното? Каква е информацията, която вие имате? Само за да завършим темата с любителите на екстремните спортове. Да, когато няма регламентирано място, където могат да се обучават, да изпитват удоволствие от екстремното шофиране, тогава излизат на пътищата. Абе, то има. Не, няма. В България няма такава писта, на която да можеш безопасно, без да засягаш или да застрашаваш живота на останалите, да се забавляваш по този начин. Но както и да е. Това е друг въпрос. Да. На... Каква част от фирмите, които имат някакви правни отношения с държавата, работят с споразумения и каква имат подписани договори? По информацията, която аз разполагам, над 90% от фирмите нямат... Тоест, те имат действащи договори и към договорите са подписани споразумения. Така че това е един, как да го кажа, нюанс, който за хората няма никакво значение, тъй като фирмата има ангажимент и си върши работата. Но за фирмите има значение, тъй като те нямат предвидимост, нямат хоризонт, за да инвестират, пак се връщам, в по-модерни машини. Като граждани има значение, ако сте прав, че фирмата може във всеки момент да каже, вижте какво вие не спазвате споразумението, няма да чистя. Да, така е. Между другото, голям проблем са дърветата, които падат по пътищата. За тях кой трябва да се грижи? Тези фирми, които поддържат пътищата, те ли носят и отговорност, те ли имат отговорност и с дърветата отстрани? Ето, това е един голям проблем, голям конфликт, който така или иначе не намери решение поне по мое време. Да. Тъй като според закона за пътищата, сервитута или обхвата на пътя е, ако имате скат, 2 метра след края му. Или ако имате насип, 2 метра след петата на насипа. Тоест всичко в този обхват на пътя се контролира и се поддържа и за него имат ангажимент пътните власти. Обаче, според закона за горите, едва ли на всички тези дървета, а и заради върнатите земи до ръба на асфалта, те са горски фонд. Тоест, както реален случай, след ремонта Пазарджик-Батак пътя, има опасни дървета, които служителите, ремонтиращата фирма, ги режат, и ги складират, тръгват да ги откарат в складове, посочени от Агенция Пътна инфраструктура, горските ги спират, конфискуват механизацията и правят актове на хората. Е, ако всички, ако много институции отговарят за нещо, то значи, че никой не отговаря да, за него. Да, много баби хилово бе. За това трябва да бъде регламентирано и да бъде оказано, че щом в обхвата на пътя, според закона за пътищата, това е ангажимент, собственост и каквото иска да го наречете, на пътните власти. Това ли е причината сега толкова много дървета на толкова много места да не бъдат окастрени, да не бъдат отрязани и те да блокират пътища? Да падат? Мисля, че 2017 или 2018 година беше кризата в Родопите, ако си спомняте. Там пътища останаха със седмици неотворени, защото буквално дърветата бяха препречили пътищата. Пуска тротурните снегорини, той прави 2 метра и пред него има две дървета, които трябва да бъдат. Кой трябва да си го изчисти? Строителното... Агенцията за пътна инфраструктура, строителното министерство и земеделското? Или? Ами да. Къде е конфликта? Къде е колизията? Министерството на регионалното развитие и Министерството на горите трябва да седнат и най-накрая да регламентират тези неща, да го сведат до знанието на местните си органи, за да може един път завинаги това нещо да се разреши. Знаете, когато има сервитути на електропроводи, когато има сервитути на други такива сериозни съоръжения, отговорни са институциите, които поддържат тези съоръжения. И виждате сега колко прекъснати жици има от този тежък сняг, паднали дървета заради лисната маса и хората нямат ток. Знаете ли какво си мислих тези дни? Така като натрупа тоя сняг и нали, много хора казват, все едно сега завали за пръв път. Едно време какви зими имаше, но едно време живота беше друг. Едно време хората можеха през зимата да останат вкъщи като натрупа сняг, да си запалят огнището домашното и така нататък, да нали, работи се на нивата през лятото и така. Сега ние трябва ли да променим и изобщо има ли възможност да променим начина си на живот, защото природата е по-силна от всичко?
Това ли казвате на хората? Вижте, няма държава, давате ми пример с Холандия или Финландия, с Финландия. Казвате, няма държава, която да се справи. Тогава какво да направим ние? Не, не казваме, че няма държава, която да справи. Просто има изисквания, нормативи, които хората трябва да бъдат запознати с тях. Като вали, много не може да бъде облизан пътя до асфалт. Това естествено. Е ясно. И пример. Вчера се върнах от Германия. В Германия, когато паднат 4 см сняг, излизат властите и казват, икономически не е обосновано ние да почистваме, стойте си един ден вкъщи и не излизате. В Германия, в Англия е същата работа. Тук, последна аналогия за почистването. Да. Когато валеше снега, според вас, имаше ли автомобили с така наречените снежни шапки и отпред само едни визиори, през които да гледат хората? Масово. Да. Днес вече, когато е спрял снеговалежа, хората са на спокойствие, са отишли, измили, са почистили се автомобилите и вече са почистени. Същото и с пътищата. Докато вари снега, не може да очаквате автомобила да бъде чист като това бюро. Но след като спре снеговалежа, всеки трябва да се организира фирмите, респективно собствениците на автомобили, и да ги почистят. Само че, трябва да свършваме, обаче все пак да си кажа, само че аз като тръгна и с автомобила си по този начин, и отгоре има шапка на покрива и съм се отворил две точки, за да гледам, и ме спрат полицаите, ще ме глобят. Кой глоби фирмите за... и ще бъдат ли глобени фирмите за начина, по който работиха събота и неделя? Фирмите си имат договори, имат възложители. Ако има нередности, които са, пак казвам, в тези изисквания, да, а не в критична ситуация, разбира се, че бъдат наложени санкции. По наше време също сме налагали санкции и сега се налагат санкции. Няма проблем за това. Въпросът е, че всички трябва да имат отговорност, както вие сте отговорни, сте почистили автомобила и сте тръгнали безопасно. Не някой... А, също да кажа за НИМХ. За НИМХ трябваше да организираме на всички тези точки, където имаше преброителни станции, метеорологични от агенцията, да им даваме допълнителна информация, така че те да дадат по-добра прогноза. Имаше специален термин, now forecast или нещо такова, за 1-2 часа предварителна информация. Ето това трябва да се подобри. Ефективността. Добре. Машините, хората, всичко е наред. Ефективността трябва да се подобри. Инженер Георги Златев, благодаря ви. Кратко прекъсване, след което се връщаме отново.